Борко, гледай го, аз ще я приема. Чули? Гледай го! Айде, емо, давай, давай! Айде, спокойно! Спокой се само! Какво ти казах? Да, точно е! Ляво дясно, хубай за бойчета! Давай, давай, не го гледай човека! Айде! Виж го детенцето, айде! Е, виж момчил как кара! Браво, момче, хубай за бой, дълги! Айде, емо, тука не е стръмно! Спокойно, пусни малко! Спокойно, добре! Айде пак завиваме! Точка! Милчо, гледай, Милчо, потушарен! Дайте, дайте, деца, айде! На Морко е идеята! Добре, емо! Детко отпред, той ме пази! Ице, продължавай, Ице! Продължавай, Ице! Внимателно! Точка, момчи! Емо, сега, тук внимателно, не е стръмно, спокойно! Хубави завои, дълги по цялата дължина! Момчи, внимателно! Точно така, добре! Хубаво, браво е, момчиле, браво е! Спокойно само! Аре, почти свърши! Внимателно на бабунките! Браво! Точно сей! Аре, тя почти свърши, момчиле! Добре, нищо, нищо! Нищо, добре! Браво, емо, е тука, е сега ще я дам. Обърни се обратно. Браво, емо! Хайде. Аз винаги тука се влизам. Ма не, защото не гледаш. Виж, тя жената не може да кара, ама ти отиваш. Хайде, слагай кръчета. Слагай. Давай. Ела насам, спокойно. Да. Нищо. Да. Да. Чакай, но, чакай. Пусни малко, пусни. Служи с крака горе. Ей, ей. Ари на ската, айди. Давай, право. Аз съм назад. Аре, аз се държа. Що стана, е? Да. Къде отиди? Ей, тъй, ай. А, да дам тя. Чакай, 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 чакай. Тя е отворена. Тя е затворена, чакай. Да, извинявай. Не, не, петата наляво, надясно. Давай. Има, има много пене. Кой има? Да ти скръха от моята ска. Не е така, бе? Чакай, айде. И мина всичкото наравно спадна. Стойте. Хайде. На най-края ще паднем двамата, тъй като му обичаш мене. Ставим за сир. Айде. Айде. Ето е настрани. Аз ще имам назад и не. Айде. Не, не, крака. Май, той настрани. Виж ската как е. Айде. Давай. Натискай, натискай. Натискай. Давай пак. Стана. Айде. И се светли камерата. Върти се към врата. Не, бе. Сино свети? Не, нищо. Давай, момче, али. Айде си. Сега. А? Включи ли се? Чай да видам.